Аз чуя дали да вървя. Що ми вие експорвате, я ще искам. Много е риско от това да правим ние. Плюк, плюк. Тук медички да си и бе, брат. Аз мисля да се скрия, да ви кажа. Майко, стия усилен слушалка, човек направо. Той е... Той аз съм те направил са на сером. Намирам патрони различни, но нищо по-знай по-особен. Не, не, аз няма да мърдам, аз с катана. Мене като цяло ме е страх да мръдна. И да пръдна. Страх ме е да мръдна, докато пръдна. При сутринта е още 3 часа до сънване. По теми също имам. Ох. Кой ли лавя, бе? Аз. Веско. Има стъпка тук до мене. О, капани. Ти си стъпка. Тук патрони за гак намерих. За какво? За гак. Гаге. Да, бе. Патрони за гак. Гак. Да. Ти добри ли си? Аз ли не? Мит. Пичо, аз се насирам. Аз. Що? Аз не мърдам. Okay. Само някакви шумолевици се чуват и нищо не виждам. А то и при мене, ти знаеш какъв кур е тук. Зиплайн. Къде отива на майка си подката. Ма ти ако се търсиш обаче. Так му се прибирам. Момчета, трябват ни много неща. Майко, къде съм, няма да повярвате, намерих. Чакай малко. Къде съм, няма повярвате, намерих? Чакай малко. Малкото село намерих. Като намериш голямото, малек... кажи. Аз съм голямото. Ти си голямото село, толкова са се изпразвали в тебе, че ти си село вече. Карваш 5 и половина е. Дали да тръгвам да търся? Ще изчакам до 6. Трябва ти неща. Не, аз знам, че трябва там, ако умра. Намерих флерган тук при мен. Обаче да, не веско, да го взема. Ей, сега ще дойда да го взема. И аз за добро казвам пък. Не бе хубаво, ама... Защото
6 часа е. Се излизам да видя пък. И аз излизам. Тръгвам да търся пък. Ай, то се бил при мене, майо. Смисъл? Синсей, кой си грозен? А, видях къде. Кой сейф? Какъв сейф? Син. Добре. Ну, намерих си глок. Огледай, може да е там в селото бележката. Огледай хубаво. Окей. Okay. А, да, при мене. 8, 4, 5, 6.